За първа година в Несебър се проведе самостоятелна среща на ЖП моделистите. Мероприятието бе международно и организаторите бяха изключително доволни от подкрепата, която получиха от участниците от чужбина. В няколко поредни дни ЖП моделисти от страната организираха среща, която бе с международно участие. Имаше много модели, както показващи реално съществуващи места и факти от историята, така и фентази идеи. Ето какво бе настроението на някой от гостите. Разбрахме, че в това хоби всеки има нещо, което му е любимо да създава. За вас лично какво е това нещо? Аз още от малък обичам влаковете и тогава си играех много с тях. Сега вече това не е игра, това се превърна в хоби, занимание в свободното време и удоволствие. Просто изпитвам удоволствие. И понеже се събрахме тук, първоначално бяхме няколко души, които се занимавахме с това и решихме да си направим така общи занимания. Постепенно го се превърнахме в клуб и както виждате имаме вече по-големи възможности да направим едно по-голямо съоръжение, където да може да си караме нашите влакчета, така да се каже. Само че тези наши влакчета сега вече нямат нищо общо с детските влакчета, които бяха на време. Както виждате, те се движат с електроника, може да се управляват с компютър, издават звук и освен това пресъздаваме някаква така реална българска действителност. Не точно, но приблизително гарите, които ги виждате, са точно копие на наши гари. Примерно един от нас се занимава и ги изработва. Друг се занимава с полагане на релсовия път, както аз, например. Трети се занимава с електроника, четвърти конструира някакви модели и така сме си намерили едно малко общество сме си направили, където сме си намерили, така да се каже, като място за почивка. Ето какво повече научихме за модела с най-малкия мащаб, който бе истинска атракция за всички гости. Разкажете ни малко повече за вашия модел, който показвате тук. Това е макет в мащаб 1:220. Това са най-ситните, най-дребните моделчета, които са масово производство. И тези моделчета са най-малкия мащаб, който е така най-популярен в света. Най-много от този мащаб са разпространен в Германия, а в България почти никой няма от него и аз като нещо ново реших да го пробвам и така се запалих по този мащаб. Въпреки че имам и голям мащаб, който е 1:87, но този мащаб е много удобен за хора, които живеят в тесни пространства, в апартаменти, биха могли да направят много неща на много малко пространство. Безспорно това е най-големия проблем в нашата държава, малките жилища и човек, който има такова хоби, ако трябва да използва по-голями влакове, му трябва много по-голямо пространство, а на малко пространство се събира много неща. И може сами да видите, това е една огромна гара, голяма гара, с доста планини и така нататък, които ако са в по-голям мащаб, ще отнеме примерно 15-20 метра пространство да се направи, а в този мащаб се постига на около 3 метра. Това реална гара ли е или ваша идея? Разбира се, може да се направи реално, когато се гледа и се копира нещо, но конкретно в моя случай аз съм си измислил разположението на гарата, ландшафта, планини, дървета. Изложението бе в две зали. Моделите бяха разделени спрямо мащаба и категорията си. В едната зала маршрута бе голям и влаковете преминаваха през различни гари. На тях имаше хора, които се грижаха да няма сблъсъци между моделите. Първо ми кажи какво е настроението ти и какви са емоциите да бъдеш част от тази ЖП среща. Специално за нея е много приповдигнато. Значи за мен това не е първа, но всяка една е едно огромно изживяване, едно чакано събитие, което подготовката за него започва може би 6 месеца преди това. За да се случи това нещо е необходимо много организационна работа, много също по самите модули, по самите влакове имаме много работа, така че това нещо е един вид целта, която в момента я виждаме. Разкажи ни малко повече за това изложение в тази стая и какво се гледа.
Значи това изложение в смисъл, това е по Фремо. Фремо, това е в Европа. На времето всички клубове са разбрали да имат някаква стандарт, по който да работят, така че като се събереме независимо от кой клуб, от коя държава, като сглобиме двата модула, да съвпаднат релси жици и влака да може да върви. Ето и какво повече ни разказаха организаторите за събитието и различните мащаби на показаните модели в ЖП среща Несебър 2015 година. Миналата година направихме една среща в София съвместно с Военно-историческия музей и тогава получихме една страхотна подкрепа от Германия, защото дойдоха от друг клуб, които са ни приятели. За нас тогава беше първия път. Не знаехме абсолютно нищо, не бяхме с опит, те ни помогнаха страхотно. И де-факто тази година това е първата ни самостоятелна среща. Всичко, което виждате като електроника, като управление, като модули е наше. Това успяхме да направим организацията, успяхме да поканим пак приятели от Румъния, Унгария, от Германия има хора и от Словения, така че това за нас е наистина една гордост. Видяхме, че има изложение в две зали. Разкажете малко повече каква е разликата в двете зали. Сега, в двете зали разликата е следната. Първо сме разделили мащабите, по които караме. В другата зала е малко по-големия мащаб, който е може би в България пък най-популярния. И там карането е свободно, не е с разписание, който иска, просто си поставя влака и го кара по трасето. Тук сме сложили ТТ мащаба, който като Фремо мащаб в България може би пък най-разпространен, с най-много модули и с най-голяма дължина на трасето. Затова решихме той да е отделен, защото правилата за каране в Фремото са съвсем различни. Тук има разписания, тук се спазват наистина страшно много правила, как да изпращаш товари от една станция на друга станция, как да ги приемаш. Гаровия персонал има една роля, тези, които карат влаковете, имат друга роля, трябва да се слушаме едни други. И така, в смисъл, начина на игра е малко по-различен, ако може да се нарече игра това нещо. Подробен репортаж от ЖП среща Несебър 2015 година. Какво разбрахме за някои от показаните модели и колко време е необходимо да бъде създаден, очаквайте скоро в програмата на Hobby TV.